Боже Господи. Сега. 58% избраха виц на Чичо Гошев. Ти ще оперираш ли? Да. Оператор. Сега. Извинявам се. Няма какво да се Дами и извиняваш. млади хора, никога не се извиняваш на зрители. Никога не се извиняваш на зрители. Добре. Извиняйте. Черно и бяло има една песен. Така. Семейство вече има 10 годишен брак. Не дай на такова, че... Кажи, разкажи сега. Семейство има 10 годишен брак и вече започна и така леки Червена точка има ли? Леки сексуални проблеми и... Би ли ми обяснил, поне си възрастен вече, какво значи леки сексуални проблеми? Значи жената да не е точно задоволена. В смисъл... Все едно е станало от масата полугладна. Разбираш? Съпругата казала на мъжа: молите се, иди на сексолог, трябва по някакъв начин да го оправим това нещо. Разбира се, човека бил добър съпруг, искал да преустановят проблемите, отишъл на сексолог, сексологът казал: това е елементарно. Първо вземаш 20 стотинки, поставяш в десния джоб и започваш да тренираш. 20 стотинки, 20 стотинки, 20 стотинки, 20 стотинки. След това взимаш още 20 стотинки, слагаш в другия джоб, става 40 общо и после 20 стотинки, 40 стотинки, 20 стотинки, 40 стотинки. След това, много важно, вземаш още 20 стотинки и ги поставяш в задния джоб и започваш. Има червена точка, 20 стотинки, 40 стотинки, 60 стотинки, 20 стотинки, 40, 60 стотинки. И накрая най-важното, отпред слагаш 1 лев. И започваш. 20 стотинки, 40, 60 стотинки, 1 лев. 20 стотинки, 40, 60 стотинки, 1 лев. Мъжът се прибира в къщи, казва на съпругата: ела в спалнята, да видиш какво знам за стотинките. Ляга жената и мъжът почва. Бавничко. 20 стотинки, 40, 60 стотинки, 1 лев. 20 стотинки. Жената казала: дай малко по-бързо. 20 стотинки, 40, 60 стотинки, 1 лев. 20 стотинки, 40, 60 стотинки, 1 лев. Още по-бързо, дай. 20 стотинки, 40, 60 стотинки, 1 лев. 20 стотинки, 40, 60 стотинки, 1 лев. 20 стотинки. Жената: още по-бързо искам да свърши. Той: така ли? Добре. Левище. Ако ви не хареса, може да го изрежете. Прибирай се. А? Прибирай се. Нещо. Няма нещо. Прибирай се.